Уединение и уют близо до природата, на всичко това можете да се насладите в предлаганата от нас еднофамилна къща за продажба, само на 20 минути от град Русе, в живописната част на село Нисово. Имотът е разположен на тихо и спокойно място, с перфектен достъп и невероятна панорама. Къщата е обградена с прекрасен, голям и озеленен двор с плодни дръвчета, където можете да се насладите на слънчевите лъчи и изглед към скалите. Застроената площ е 80 квадратни метра на 2 нива, таванско помещение от 20 квадратни метра и изба с площ от 30 квадратни метра. Имотът разполага с просторни и слънчеви помещения с южно изложение и има следното разпределение: първо основно ниво, входно предверие и 3 отделни помещения. Външни стълби ни отвеждат към второ ниво, разпределено между предверие и 3 стаи с прекрасна панорама и спираща дъха гледка към скалите. Имотът разполага със слънчево и разчупено дворно пространство с немалката площ от 1320 квадратни метра с засадени овошки, 2 стопански постройки, закрит гараж с канал и достатъчно място за занимания сред чистия въздух. Достъпът е отличен целогодишно по асфалтов път. Районът, като част от природен парк Русенски лом, е много добре развит и целогодишно посещаван от туристи, което прави имота подходящ за покупка, както за постоянно живеене, така и с цел инвестиция. Има възможност за практикуване на вело, пещерен и пешеходен туризъм, както и за скално катерене и кану във водите на реката. Има ловно стопанство и винарна, а покрай реката може да се организира пикник. Подарете си спокойствие сред чист въздух и живописна природа. За повече информация и оглед, позвънете на 0885450483. Лавере Естейтс съдейства абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране при преференциални условия с всички банки. Независимо дали купувате или продавате имот, нашите експерти ще ви обслужат бързо и професионално и ще намерят най-доброто решение за вас. Благодарим ви за доверието.